и като положи десница на своя балдак, багатурът призивно стори знак и пое ногтестата ласка на своя побратим, орела Беркут. А той бе един с неговия дух и в небесата, и в камъка, и в сърцето му. И придружаваше го той всуе по пътя му през световете, дарувайки го с сила и чест, и вардейки душата му от слабост и коварство, а юртата му и неговите близки от зли помисли и лоши магии. И така човекът и птицата се бяха сродили, да течеше в жилите им една мисъл и една воля, и ги правеше истински чеда на земята и висинето. Да бяха пролели те заедно своята кръв не в една битка и преследване, и знаеха, що е болка и изцеление. И нямаха те задни мисли и лицемерност, и те зачитаха своята орист и вярно пазеха клетвата си пред звездите. И щом единия склопеше очи, другият го не оставяше сам, а следваше неговата пътека, дорде отново сливаха своята същина в едно и удряха сърцата им в ритъма на свещения тъпан, а тътенът му ги викаше на обща веселба и танц под взора на снежните върхове. И този тъпан бе прост, но гласът му идеше от дълбините на времето и будеше паметта на кръвта. И те знаеха езика му сътворен под взора на планината и онези върхове, що мълчаливо стърчаха от незнайни времена в сияйната планина, и що пречистваха с диханието си и помисли, и дела. И в битка, и в мир, птицата и човека бяха винаги заедно, защото такава бе волята на звездите, а те, Аксакалът и Орелът, пазеха повелята на мирозданието и бяха това последните чеда на своя род и племе, и останаха те на камък. И камъкът мълчеше, а някои чуваха неговия глас и търсеха следите на орловия полет в небесата.